Така, съжалявам, но отново, майче така става постоянно. Няма се подготвени, ето тук тръгнах за крави. Ох, леле, майко, ще си ям суровата храна. Баси. Аре, аз изби кравите. Не, моля ти се, защо подя... Коне! Това е. Коне. Ето ма кефи кафяга. Само с кафята ма кефи. Още съберат тъпяко, малко съберам. Та в сървъра, който ви казах, че може да снима сайт здраве, спи, но така нататък. Но там сме много богати. Един евент ни направи богатаща на сървъра. Ето този с белите крака го искам. Ето тебе ти искам. Аре, уй, опс. Аре бе. Майк. Бачкава ми десния бутон. Не, това нещо не ми да се кача. Де съм мистъл? Няма то спром. Ето то как мога. И то как мога. То ще си опитне на малко сърца. Това бе. Аз си опитам, а не каком дето падна от скалата, ще умра като... Беше умра. Окей, помня на къде съм горе-долу. Не съм много ориентиран по принцип. Така. Даже мисля сега, това да е последния епизод, който ще снимам в това време. Смисъл днеска. Пак бъгва. Ако очаквате клипове на Outlast, такива, на Outlast, сега ще ви кажа. Не, че не ми става, не, че ми бъгва, не, че нещо такова, просто я превъртях днеска. Днеска я превъртях. И даже мога ви пусна и скриншот да видите как вече ми изписва надписа там на Red Bar с глупостите. Айс Драгън ми направи скриншота. Съзнай със сигурност, че съм го превъртял. Ако искате, ще го постна някой път във Фейсбука даже. Ама искам да ви попита всъщност даже нещо във Фейсбук. Значи веднъж качих 5-6 снимки наведнъж и вече не мога да виждам всякакви снимки. Нито моите, нито на другите. Никакви. Моля ви се, ако знаете решението, макар че съм питал братовчет ми, който ще става компютърен техник, и той не знаеше, ако моля ви се ви е случило нещо такова, ми кажете. Аз си влезнах в друг компютър в Facebook и си ми беше всичко, виждах снимки и такива неща. Така че това се оказало, че само на моят компютър, обаче няма сменя компютъра само заради Фейсбука. Не. Ужас. Така. Мисля да спирам с този епизод. Смисъл, ще довърша този епизод и край вече. Спирам, защото и компютъра нещо не иска. Така се каже. Не му се иска на горкичкия. Искам да си направя първо торчове. Аз съм на Брайт, ама виж. И аз правя за най-големия печал. Така. Тук ще осветиме. Тук и тук е така добре. Спрей мишката. Сега ще ви кажа как ще го оправим. Аз съм на мишка. Извеждам, пъхам. Не, свърших и батериите. Така, и ще спра на пауза, докато се взема нова батерия и ги сменя до после. Така, върнах се. Ако ще я правя ето. Готово.
Сега ще използвам командата да спра дъжда. Това не е чит. Ето, това ще направя. Clear. Не. Open. Само това ще включвам за Leather Clear. Той е зазнаваната. С неби инструменти. Ужас е. Ще си направя всичките инструменти, които ми правят така ска. Ама с този меч... с този тежър пак меч изглежда като диамант. Каменния меч изглежда като диамант. Добре бе. Добре. Една лопатка. Една брадичка. Така сега чест ми трябва. Вие да не си помислите, че ще мъкнете всичките бокуци с мене. Ето. Така. Тя си оставам, после може си да съда тъпия свит. Само точно и това си оставам. Какво? Нарисам на езика, ще тъпите монстри. What? Нещо се бъга азика. Вижте, сега ще ви покажа. Изи. Къде са тия монстри, бе? What the fuck? Мисля, че тук има монстри. Сега поставям нормално, къде са тия монстри? Тук няма монстри. Добре. Ще легна да спа. И мисля това да е края на тези всичките 3 епизода. И до следващия път, когато ще качвам. Пак се извинявам за канала, в който ще качвам. Скоро време ще се направя друг. Така. И до скоро. Аз бях почти 35. Аз бях Жорка 99. Вие гледахте моя геймплей survival. До скоро!